които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Европа днес е ислямска провинция, или по-скоро ислямска колония. Във всеки един от нашите градове има втори град, разрастващ се град. Правителство в правителството. Мюсулмански град, управляван от Корана. Сцена на ислямското нашествие. Нашествие, което до днес никой не е успял да спре. Никой. Нито дори армиите на Наполеон. Защото в едно синовете на Аллах нямат равни. В изкуството на нахлуването, завладяването, подчиняването. И най-желаната им плячка винаги е била Европа. Християнският свят. Това пише забележителната Ориана Фалачи в Силата на разума през април 2004 година. Днес, точно 12 години по-късно, думите извучат като зловещо и пренебрегнато предупреждение. Нашата Европа гори, а входната й врата зее широко отворена. Оградата по границата между Турция и България, между Европа и Азия, между християнската цивилизация и исляма е врата в полето. Добре дошли на ничията земя. Добре дошли в Странджа. Здравей, Бисере. Здравейте. Може ли на ти да си говорим? Разбира се, че може. Къде сме? Къде ме доведе? Гранична зона България-Турция. Какво се очаква да се случи на тая наша разходка? На мястото, което се намираме в момента, очакваме да минат бежанци, мигранти или всякакви нарушители на българската граница. В момента отиваме към село Граничар, понеже доколкото знаем, оградата от Малко Търново до тук вече е построена, направена. Пробила, който се получава в момента е между село Близнак и село Граничар. В тази посока се движим ние. Дяне, здравей. Здрасти. Къде те намирам? Ами, близо до границата с Турция. На пътечка, която се използва от бежанци и каналджи. Точно. Сега, примерно, това каче, което виждате на дървото, може да е знак за каналджиите. По принцип, когато е оставено от дясната страна, означава, че те трябва да завият наляво, да фанат наляво. И погледнато реално, когато дойдете отдолу и вървите нататък, когато завиете наляво, пътя за Европа ви е нататък. Откъде могат да идват те? Те най-вероятно идват от Сирия. Чували сме за случаи за афганистанци. Сега даже наскоро подочухме за хора от Индия. Или говорим за велико преселение на народите, което е доста притеснително. Защо да е притеснително? Ами притеснително е, защото видяхме в последните месеци какво се случи из цяла Европа. Атентати, всякакви провокации. Не е приятно това, което се случва. Наистина просто е притеснително. Ека са това са стъпки от маратонки тук. Тази между другото е сравнително прясна. Виж. Това не са животински пътеки или нещо друго. Това са хорски пътеки. От кога се разхождате така в гората? Може би от 7 или 8 месеца. Защо? Спортуваме, разхождаме се, обичаме природата. Това е официалният отговор, сега не е официалният. Кого можем да срещнем след няколко минути дори? Напълно възможно е да срещнем бежанци, имигранти, каналджии. Хора нарушители на границата? Да. Ако ги срещнем, какво ще им се случи? Ще си ги върнем в Турция. Как? Учтиво. Нали знаеш, че аз не искам да ти направя проблем? Може да ми отговориш повече от една дума. В принцип, ако срещнем, ще се обадим на гранична полиция и оттам нататък вече са си техен проблем, те да се оправят с тях. До сега имали ли сте такава среща? Има ги сме, да. Кога беше тя? Какво се случи? Случи се преди няколко месеца. Бяхме хванали една група от 27 или 28 човека. И реално направихме това, което в момента ви казах. Обадихме се на гранична полиция и те вече си ги взеха. Бяха ли агресивни? Не бяха агресивни. В случай, че са агресивни, вие как сте се подготвили? Дано никога не попаднем на такива.
Сигурно не си въоръжен с бутилка минерална вода, само това те питам. Не съм въоръжен, но имам и се едно на ум. Може да видите за какво става въпрос. Това е здраво стъпка на пътека, направо магистрала в гората. Тук са минали стотици хора. Защо се налага едни момчета да си слагат камуфлажни дрехи и да хукват към граничната зона, за да ловят бежанци, така да го кажем? Бежанци, мигранти, нарушители, всички говорим по различен начин, но те са едни и същи хора. Ние искаме да бъдем в помощ на държавата и да съдействаме за този наплив. И наплива наистина е голям. Ако може да помогнем по някакъв начин, това би ни радвало нас. Една така бежанска вълна да спреме, за нас ще бъде голямо постижение. Тук може да забележите вече почват отпадъци от бежанци. Сега ако ги обърна тия ри**ли, ще ги видите, че са с турски написи. Турски, египетски. Те какво ти ядосва? Ами ядосваме, освен целият този наплив, това, че правят природен парк Странджа, всичко в боклуци. Вие видяхте по-надолу за какво става въпрос. Навсякъде е разфърлено, където са лагерували. Една пластмаса се разгражда за 100 години. Боли, бутилки, опаковки, обелки. Да, гората гъмжи. Да снимаш боклуците и там точно където паднали дървете, там се почивали. Там почиват. Ти на колко години си? На 29. Знае ли, примерно, майка ти къде си в момента? Да, наясно я знае. Тя не се ли притеснява за тебе? Не се притеснява, защото знае с кой съм. Защо момче на 29 в неделя, вместо да се разхожда с приятелката си, да речем, в морската градина в Бургас, като някакви други момчета на твоите години, се разхожда в гората? Искаме да направим нещо за родината, да помогнем по някакъв начин. С какво нашата родина е заплашена според тебе? Според мен е заплашена от тези бежанци и емигранти. Всеки ги нарича по различен начин. За мен са нарушители. По принцип за нас е по-добре да попаднат на нас, отколкото на някоя баба и дядо в някое село в околността. Случвало ли се да попаднат на някой баба и дядо и какво всъщност е заплашителното? Вие сте срещнали група, която не е агресивна. С какво могат те да са опасни? Сред тях може да има някой радикал, примерно. Член на ислямистка държава, терорист. Станаха атентати в цяла Европа. Плюс това един човек, който преминава през границата по този начин, той не знаеш какво може да очакваш от него. Тук бих искал да ви покажа една бежанска пътека. Тук става въпрос за минаване на стотици, може би хиляди хора. Това даже не би го нарекал пътека, ами е цяла магистрала. От кога действа вашия отряд? Може би вече от 7-8 месеца. Как се роди идеята? Ами просто съзряхме истинския проблем на нещата и решихме, както вече казах, да подпомогнем държавата по някакъв начин. Разкажи малко за вашата организация. Вие сте момчета от една организация, която не е политическа. Да, ние сме от организация за закрила на българските граждани. И скоро станахме на една година и се занимаваме главно с такава патриотична дейност. И това е в името на България. Просто патриотизма ни сплотява. Колко време ви трябваше да се организирате? Може би около месец. Откъде черпихте опит? Някои от нас са служили в армията, говорили сме и с бивши служители пак на армията и така. Българската армия? За българска армия става въпрос, да. Има ли момчета, които са служили в чужбина? Ами има, да. Има ли такива, които служат и в момента? Това не мога да кажа. Ти бил ли си в казарма? В казарма не. Съжаляваш ли, че няма вече казарма? Съжалявам, да. Още повече като гледам днешната младеж за какво става въпрос. Необходимо е. Имаме страшна необходимост от това нещо. Това е едната пътека, за която получихме сигнал. И сега реално нашата идея е да разпочнем един екип тук, в търбетата. И втория екип, който ще е малко по-надолу, за да може, ако има нещо, да си ги проведем и да ги заградим, просто да ги затворим. Разкажи ми малко повече за подготовката. Всеки ли може да тръгне да се занимава с това? Ами аз, както вече казах, ние правим така наречените екипи за разходка. На самоиздръжка сме, сами се снабдяваме с всяко едно нещо, сами сме си закупили униформи, сами се финансираме за горива и разни други разходи, които имаме покрай една така разходка. Ами значи, цяло ние събираме информация от хора, които живеят в околността, от гранични полицаи. И когато съберем достатъчно информация, я проверяваме. Когато имаме някакъв сигнал, както в момента, че това е активна пътека,
и просто заставаме и се разделяме на екипи по двойки, по тройки и просто заграждаме пътеката. И чакаме. Това е другото място, на което ще се разположим. Тук пак може да видите за каква пътека става въпрос. Даже се вижда пътеката къде продължава нагоре. Здрава оттъпкана пътека. Знае ли в момента гранична полиция, че вие се разхождате тук? Да, знаят. Тоест сътрудничите си с властите? Ами когато тръгваме, когато излизаме в гората, се обаждаме, за да знаят, че сме на линия. Кога минават обикновено групите с мигранти? Това се случва между часовете между 6 и 9 сутринта и в същата часова зона вечерта. Защо точно тогава? Ами тогава местните власти си правят едно такова предаване на смяната и се получава една лека пукнатина. Предполагаме, че това е причината. Не знам реално дали е така, но... И те се възползват. И те се възползват, да. Може само да предполагаме. Може и за това Европа да гори отвътре, защото ислямистите нямат смени. Работят по 24 часа 7 дни в седмицата, без отпуски, без осигуровки, за вечен живот и няколко десетки девственици. Това каналджиите не го знаят. Те знаят само смените на гранична полиция, както и няколко пътеки. Когато хванахте групата мигранти, така да ги наречем, нарушители на границата, имаха ли каналджия с тях? Не, нямаха каналджия. Каналджията докъде ги води? Ами зависи. Зависи, до сега не съм попадал на каналджия, дано и да не попаднем. Защо дано? Ами не ги харесваме. Турци или българи са тия каналджии? Ами и турци и българи. Смяташ ли, че българи на каналджия е предател? Да, за били предател. Предател на родината? Точно. Според това, което вие знаете, какво точно прави каналджията и как става свръзката? Доколкото знам, някакви хора ги оставят до турската, от турска страна, поемат ги от българска. Ами доколкото знам по последна информация, нали, от местни хора, те даже до турска граница не ги прекарва каналджия. Закупуват си оттам GSM апарати с сателитна връзка. Направо си вкарват координатите и ги водят на точното място. Тоест каналджията е устройство до тук? Каналджията до тук е устройство. Вече за извозването от тук до напускането на България от друга страна, доколкото съм чувал, си трябва човек. В принцип, те като пресекат, като влязат от турска граница, пресекат българска, гледат да се придържат към деретата. Защото едно поточе, едно деренце винаги извежда до някъде. Разбирате? Разкажи ми каква трябва да е екипировката на човек от вашия отряд, за да е адекватен на условията, все пак. Екип, окей. Да, ами все пак в гората сме, храна, вода, раница с дъждобран, нож, ако се наложи нещо да си нарежем, да си удържим, нормални, така наречени скаутски пособия. Какво включва вашето оборудване? Какво държиш в себе си? Неща от първа необходимост. Най-необходимото. Нещо някой, ако се отдаде, ако се рани. Имаме аптечки, имаме GPS-и, радиостанции. Имаме един много хубав лаптоп, също с GPS, с карти на странджата. И едно сателитно телефонче, нещо ако няма обхват, да можем да се обадим нещо, ако сме на зор. И това е главно. От лявата ти страна виждам едно високотехнологично приспособление. Те не са наши, намерихме ги преди малко тук на пътя. Каква работа би могло да ви свърши? Ние сме закачили с тях знамето. За укрепване. За укрепване, за нещо, ако завали дъжд, да си фанем това плотнището, да не пази от водата. Може ли да укрепиш ръцете на някой по-агресивен бежанец с него? Ами ако заплашва живота и здравето на някой от нас, със сигурност ще го направим. Можем ли да кажем, че вие сте ксенофоби? Не точно. Ако видиш човек от видимо арабски произход, как реагираш? Какво ще мислиш? Поставям го под съмнение всеки път. Абсолютно винаги? Да. Мислиш ли, че е крайно, ако кажем, че тия хора идват тук не за да се интегрират, не за да се приспособят, не за да се спасят, а за да ни подчинят? Именно. Ами аз не си го обяснявам по друг начин да влизат само мъже, а жените им, децата им да остават в тяхната си държава. За мен това не е нормално. Как си представяш Европа след 20 години? Ако продължаваме по този начин, нищо хубаво не чака. Не сме готови за тях, със сигурност. Бил ли си в Париж, Брюксел? Бил съм, да. Какво ти е правил впечатление?
преобладаващото население. А именно? Именно такива емигранти. Ако хванем днес заедно, не си преписвам заслугата, но ако хванем група мигранти, ще си направите ли клипчета с тях? Няколко. Не. Що? Не държим. Ще свършим работата, както сме правили и друг път. Предаваме ги на властите и оттам нататък те си знаят работа. Всъщност, точно това се случи. Пътят ни се пресече с този на група мигранти, бежанци или нарушители на държавната граница. Наричайте ги както пожелаете, но за това след рекламите. شدن چار جوان هر جار گریفتن کمان منها شدن پر ارمان یا مولان یا مولان یا مولان. Преди рекламите, уважаеми европейци, подхванахме един разговор, който никак не подхожда на почивния ви ден, но ни се струва важен. Някъде в България, някъде по границата, някъде из Странджа, едни млади момчета се разхождат и вършат работата на държавата без да я опрекват. Просто й помагат. Съвсем нарочно продължаваме разговора си с тях точно от тук. Иначе рискувахме да разберем какво правят, но да не разберете защо го правят. Веднага след това ще видите как се залавят бежанци в реално време. Момчета, вас какво ви води тук? Разход дълга. България. Дълга на води нас. Дълга към кое? Към България. Дълга към България на води. Без знаме, тръгва ли си? Не. Не, това е нашия символ. Свобода или смърт. Колко от вас имат деца? Аз. Не, също. Всички тук, май. Как се прави едно дете патриот? Ами от къщи. Възпитание. Много е важно вкъщи. Колко е голям твой син? На 3 години сега ще стане на 4. Можем ли да кажем, че разбира горе-долу какво правиш? Това наясно и разбира и иска да идва с мен. Аз мога да потвърдя. Познавам го малкия, много симпатично детенце. Наистина от малък върви съзнанието. Просто рао за окото. На какво го учиш? И как се учи едно 3-годишно дете да бъде патриот? Ами трябва да му дадеш личен пример. Значи ти да му говориш, не го да покажеш, няма как да стане. Трябва да го види, да го усети това нещо в дома. Част ли е твоето дете от мотива ти да бъдеш тук? Да, със сигурност. Какво мислиш, че заплашва децата на България? Ами според мен, имигранти, бежанци, каналджи, за мен това е заплаха за детето ми, за баба ми, за дядо ми, за майка ми. За мен това е една заплаха. Човек, който влиза, не е регистриран никъде, прекусява България, той по пътя може да направи 15 магари. Какво мислиш за нападенията в Кьолн, да речем? Мога да ти кажа какво мисля за нападението на летище Бургас. Да. Съжаление, беше в 8-я месец, излъгахте 6-я. И живяхме двата атентата, като главата на този, който се взриви, падна на половин метър от мен. Били сте на летище Сарафово в това време? Работих там. И съм го видял с очите си и ужаса в хората и много работи. И не искам детето ми да го изживее това. Можеш ли сега да не си говорим? Реална опасност имаше, автобуса беше на не повече от 25 метра от мен. А същия този човек минава на 15 см от мен. Точно 6 минути преди да се взриви. Вие може и да сте забравили Сарафово и неговите жертви. Но добрата новина е, че в тази държава има някой, който си спомня. Гледайте внимателно. И ако ви пука, хванете гората. Аз се казвам Николай. Викат ли те? Не можах да чуя какво става, да. Какво включва твоето снаряжение? Така Моето снаряжение? Ами, екипировка. Имам нож, вода, храна,
Общо взето това е. Можем ли да кажем, че се вълнуваш от евентуална среща? Да се вълнувам, разбира се, всеки би се вълнувал. Да, можем да кажем. Знаеш ли английски? Да, знам. Какви ще са първите си думи към някого, ако се срещнете, мигрант? Ами ще им кажа да спрат и след това ще се обадим на гранична полиция. Любопитно ли ти да си поговориш с някой от тия хора? Искаш ли какво искаш да знаеш за тях? Ами би ги питал защо идват насам и защо не остават да бранят родината си. Николай, остани тука. Ние ще се пръснем през 200-300 метра по-надолу, да може да имаме връзка помежду си. Ето тук на завоя виж някъде горе, намери си място да е. Да, сега ще намеря някъде ще се края. Не може да фащаш този периметър нагоре и тук насам. Насам и насам. Наляво и надясно, да. Айде. И така, 9 момчета си разделиха 9 внимателно подбрани поста с пряка видимост към мигрантските пътеки. Буквално минути по-късно, едно от тях сигнализира по радиостанцията, че е спряло група, да ги наречем за сега бежанци. Докато тичаме натам, е подаден първият сигнал до гранична полиция. 3, 2, 1. Екшън! Човек са приоритет. 2, 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 21 малко дете. 22, 23. Фанахме ни цяла група 23, 24. Бързо идвайте към нас, Кой говорите? Да. Спомням. Звъни на Янков. Иван Янков, в момента. Някой знае ли английски език? Аз знам английски, ма те не говорят, аз ги питах. Я ги питай пак. Питай ги. Инглиш. Никой не знае, че питай ги. Да им обясним просто спокойно, да не се притесняват. Няма проблеми. Аз им казах, много проблем. Вода. Чай, дай вода. Той пък сай се погледа. Ще му даме. Да, дай кросанче. Here you come. Они откъде идват? Отдолу. Сирия? Where are you from? Сирия, Афганистан. Иран. Иран? Афган. Афганистан. 25 човек. 24-25. Do you speak English? No? 26 човека, заловени по ОЗПГ на границата между село Близнак и село Граничар. Къде точно бяха? Вървяха и по тази пътечка отдолу, където се вижда. Аз бях 10 метра по-встрани и просто ги заблязах цялата група как вървят. Извикаха им стой и те седнаха долу и нямаше никакъв проблем. Обясних им, попитах им дали някой говори от тях английски език. Обясних им, че няма проблем. Вода им раздадахме. Колко човека са? 26. Мислил ли си, поставил ли си се на тяхно място? Никога не съм се поставил на тяхно място, не искам да се поставя. Ако ти беше един от тези в групата с мигранти, ако ти 29 годишен, млад, здрав, прав мъж, се беше родил на място, на което се води война, има реални бойни действия, каквото е Сирия. В Ирак също има гражданска война. Ти къде щеше да си? За мен щеше да е срам да напусна страната си и да тръгна да се преселявам. Аз ще да остана да браня семейството си. Тоест ти смяташ, че е по-достойно да отидеш на сигурна смърт, защото срещу ислямска държава е малко или много сигурна ти е смъртта, отколкото да страхливо да бягаш. Това ли искаш да ми кажеш? За мен е под достоинството ми да избягам, както и на всяко едно от тия момчета, които са тук. Аз лично като ги спрях, тук нямаше други хора. Всичките легнаха долу. Значи със сигурност разполагат с GPS. Значи когато няма каналджия, те имат GPS, просто им дават един GPS с... Дават им координатите и те си го на следват. определеното място и чака каналджията, който да ги прибере. Значи реално нашата информация, която я получихме сигнала за тези пътеки и която проверихме и се отзовахме. Вярно. Да. Момчета, възможно е да мине някой каналджия да ги твари.
Служете, чакат някъде със сигурност. служете една отцепка долу и горе. Те вървяха нагоре и по тази пътека, от тук нагоре вървяха, брат. Значи горе. И от тук нагоре вървяха. Между тях има един човек, който е водач в момента. Ето се. Звънните дрехи. Първият, който спрях, беше с, мисля, че и тия двамата с синята шапка. Те бяха една отпреди. Спряха и всичките след тях спряха. Сега кой е бил, аз не мога да кажа, защото не мога да позная просто. С какво мислиш, че са пълни тия чанти? Вие нямате право да ги обискирате. Предполагам, че има пари вътре и бижута, такива неща просто. Ценности. Ценностите трябва да имат, иначе... Можем ли да ги съдим тия хора, че не искат да умрат бързо? Аз не съм съдник, не мога да ги съдя. Има си институции, които да вършат тази работа. Моето мнение е до там, че те са нарушители и аз не искам да преминават през границите и територията на Република България. Какво ми кажеш преди малко за този човек там? С военните дрехи и с кубинките? Да. Според мен е войник. Кой? По какво съдиш? По ръцете му, по пръстите му. Какво има? Би ги са счупени. Това е едното нещо, другото, което е по самото му облекло, по това, че е тръгнал на такъв толкова дълъг път с кубинки, значи това може да го направи само един човек, който е бил в армията. Защото ако един нормален човек сложи кубинка за такъв дълъг път, значи той няма да може да върви повече от 200-300 метра. Никакъв случай. Освен това е невероятно спокоен. Виждате другите плачат, поглеждат се, той просто е спокоен. Излъчва спокойствие. По прическата му също, според мен. Втория със сигурност е опасен. Той ли няма точно ногти? Няма ногти на ръцете. Този човек и пръстите му са били чупени. Този човек е бил измъчван. Бил е измъчван. Той гледа много такъв. Окото му и той е силно, значи то се вижда. Гледа странно, да. Те са празни. Точно. От какво бяга според тебе? Нищо не бяга. Явно бяга от този, който е направил това, но не знам за какво го е направил. Дали бяга? Дали бяга или изпълнява мисия? Именно. Това го има. Кое го има? Мисия изпълнява. Че не го знаем какъв е. Не го знаем дали бяга или... Кой изпълнява мисия? Кажем ми нещо. Точно той колегата го каза. Не го знаем какво точно изпълнява. Виж го колко е спокоен, бе. Да. Въобще... Панталон. То се обучен. 100%. Не е случайен тип, това психиката му е подготвена. Другите, виж, тя им личи в очите им личи. То психиката му е подготвена. Момчета, аз ви казвам, на 10 човека един ще има, важното е него да сприме. Има някакви хора, които ще кажат, бе, те пък са обърнали странджа на бащиния. Може да звучи малко смешно, но нещата направо натам са отишли. Имам предвид за вас. За нас? Да. Не смятам, че сме обърнали на бащиния. Ние сме си на родна земя, не извършваме нарушение. Не сме преминали в Турско, седим си на родна земя, любоваме се на природата. А ти какво правиш? Ще запиша координатите, къде сме ги фанали. Това защо е нужно? Защото така ще си имаме една пътечка и другия път ще сложим един отряд директно тук. Един екип, а пък другите ще продължаваме да търсим. Нашата цел е да направим много хубаво каре, да затворим цялата зона и просто да не ги допускаме да минат свободно. Ти какво искаш да им се случи на тия хора, ако... Аз лично бих искал да бъдат върнати там, откъдето са дошли. Дори ако това значи да умрат. Не смятам, че ще умрат. Има си институции, има си лагери, има си начин на преминаване. При всяко едно положение начина не е да нарушиш границата. Има си пунктове за това нещо и така. Какво ти прави впечатление в групата? Прави впечатление, че има 3 жени и 20 мъже. На видима средна възраст около 30, даже 25-30. Тоест в активна възраст. Абсолютно активни бойци. Щом бягат, щом казват, че тия хора бягат, аз виждам 18 мъже и 3 жени. От какво бягат? Къде са майките им, къде са бабите им, децата им, жените им? Бягат и си оставят всичкото семейство. Има много хора, които ще ти кажат, ми може да са избити. Не вярвам да са избити. За мен това не е бягане. За мен това не е бягане. Тоест, вие смятате, че няколко жени, едно дете е перфектния камуфлаж за джихадисти. Те са точно това. Те жените са за камуфлаж. Жените, децата главно. Те разчитат на това, понеже Европа е слаба. Европа е толерантна и те се възползват от това. Някой чуе от тях да звъни телефон, вземете го веднага. Бам-бам ли? Виж как прави от малко.
Засне ли го това? Засне ли го това? Това не беше хубаво. Виж как направил малко бам-бам. Ако ти пресечеш границите на тяхната държава... Аз мисля, че ако ние отидем в тяхната държава, точно на тия, ще не скулят до 2, няма да въобще да проявят така хуманна... Няма така, да ни се дава водичка, цигарки, захапване. Ще не скулят до 2 тия, сигурен съм. Веднага ще ни играят ножките. Чисто политически, как мислиш, че седят нещата? Турция шантажира ли Европа с тия бежанци? Какво се случва? Ами, напълно е възможно, но смятам, че нещата се решават на много по-високо ниво. Тук не става про за една държава, ами за нещо много по-мащабно. От този БГ бяхме днес на разходка и хванахме 23 мигранти с афганистански происход. В момента тук имаме екип на Нова телевизия от предаването Ничия земя и чакаме да дойдат гранична полиция да ги отведат. Да живее България! Да живее България! Бисе, последния път, когато хванахте група, за колко време дойде гранична полиция? Бързо дойдоха за около, може би, 6-7 минути. Но тук в предвид обстановката и това, че сме по-навътре в границата и сме далече, възможно да се забавят малко повече. Близо 40 минути след залавянето на групата мигранти, решаваме да тръгнем по пътя обратно, за да пресрещнем бавещия се патрул на гранична полиция. В сигнала до тях е обяснено, че се намираме на пътя между селата Близнак и Граничар. За ваша информация, има само един път между Близнак и Граничар, проходим с кола. Но тръгваме най-вече защото нощта над Странджа е опасна в компанията на непознати. Аз заставам отзад. Пламене, ти си смени. Съберете се бокуците. Няма да мърси тук държавата. Няма такива, защото тук в майка България ще твърдя покупа, ние да сме кошчи. Точно. Абсурд. Доста бързо се подчиниха за хора, които не знаят език. Да. Знаят го 100% езика. Даже говорим... Тук гледам, че така странно нагледат, като говорим. Има 100% между тях хора, които знаят за какво става въпрос. Там един със синя качулка, снимай го напред. Давай. Вода остава. Седа остава, че каме. Седа остава, бе. Не, сливаш шета. Да, бе, седа остава, бе. Издивал шета. Гейти ми горе. Давай, го. Какво гледаш? Оглеждам. По-специално за каналджи, човека, който не интересува. Един от многото, които... Тоест някой би трябвало да ги чака в гората, за да ги изведе някъде. Дали ще на гората, дали ще бъде на гората път. Процеса на нещата рано и късно ще се проличи всичко. Но това е човека, който не интересува. Тоест, ние с вашата група май прецакахме няколко хиляди лева на един човек. Така ли? Може би да. Чувал съм за някакви сериозни суми, които се вземат за всеки един, който трябва да премине. И каналджиите просто забогатяват за сметка на тези клети хора. Where are you coming from? Афганистан. България. Германия? Талиб, Афганистан. Талибани? Талибан. Звъни ни непознат номер. Оказва се служител на гранична полиция. Обясняваме за втори път къде сме. Ало. Добър ден. Заловихме група бежанци на границата между село Близнак и село Граничар. Афганистанци. Не сме им проверяли документите, така казах. Секунда ще ви дам едно момче, което познава добре района. Един момент само. Ало. Здрасти. Значи, от Близнак тръгвате по пътя, който е за границата. През чешмата, където се минава и нагоре. Тръгвате по пътя... Да, към заставата, точно, да. Пътя за заставата. Хващате нагоре, минавате чешмата още 500 метра и се качвате на високото, има вляво едни обори. Направо пътя за границата, вдясно има едно друго пътче, което води тук към граничарския борд. Пътя, който е значи, като тръгнеш към границата, вдясно. По черния път и само направо ние вървим да пресрещнем. Вървим по пътя. По пътя, да. На пътя сме. Да. Ма ние сме вече по-към Близнак.
Чакам. Чао. Колко време вече от първоначалния сигнал? Колко време от първоначалния сигнал? Предполагам, че горе-долу половин час. Може и повече. Вървяхме толкова много, понеже в момента има ограда. До тук горе-долу. Преди заставахме надяв, където в тази зона и тук ги ловяхме, но като направиха оградата и те са длъжни да вървят още. И затова вървяхме до там. Кажи ми, ако ние не бяхме тук, каква щеше да е разликата? Ами най-вероятно щяха да преминат тези хора и щяха да продължат по пътя, които са хванали. Не, имам предвид, ако нашия екип не беше с вас. Нямаше да има разлика, щяхме да действаме по абсолютно същия начин. Близо час и половина след подаването на първия сигнал до властите, пристига патрул на гранична полиция с двама техни служители. Да ти кажа, тук един, който ги водиш и мисля, че е такъв войник, да знаеш. Да му говориш така. Дайте, въдете ли шикар? Старши, техните документи няма да ги вземем и само нашите. Искам да не е нещо на такова. Защото сега помислиха, че ние сме престъпниците. Да, ако ли си викат, тия са някакви да ходят тук ги проверяват. Какво правиш при положение, че няма документи? И аз имам един въпрос, ти сега хубаво тръгвам да проверяваш всяка, ама що хуегата ти така реагира да спряме? Ако имат някой оръжие да нападнат нещо. Старш, ти не знаеш какво става. Сега ви взеха документите за проверка на всички. Ами по-скоро да не запишат. Да запишат кои сме били, какво се е случило. Една разписка да разпишем и така. Стандартна процедура. Не ти ли струва малко странно да вземат вашите документи, да не търсят от мигрантите? Не мога да коментирам да сега. Разясни ми процедурата с разписката. Ами, разписката описва се къде сме ги фанали, в колко часа сме ги фанали, на кого сме се обадили. Общо взето това е. А горе-долу колко километра от граничната брезда ги хванахте? Горе-долу на около 7-8 км, не повече. Очакваше ли толкова бързо да се случат нещата? Очаквах да се случи. Дали толкова бързо? По-скоро не. Ти ми каза между 6 и 9. Между 6 и 9, да. Колко ги фанахте? Предполагам, че беше някъде 6.15. Няма горе на погледна часа, но горе-долу 6.15, 6.20. Да ти дам ли координатите, къде ги фанахте? Бисера, какво следва тук нататък? Тук нататък очакваме властите да се свършат работа. Ще останете ли до края? Ами ако те не допуснат, ще остане. Искате ли да останем да помагаме нещо, ако има и да си ходим? Да, ще е добре, хубаво става, ще разбрахме това няма. Добре. Старше става тъмно и работа става сериозна. А сега чакаме какво? Зил чакаме. Момчета, елате да ви дам личните карти. Докато гранична полиция е съсредоточена единствено върху личните документи на доброволци и журналисти, правейки редица справки, дойде време за една от 5 молитви за вярващите мюсюлмани – намаз. Не са много тъпо отношение. Сега при положение, че такова взимат наши документи, тяхните да проверят. Това не си мисля, че няма да стане забелязано. Чувстваш се като престъпник в собствената си държава, да кажеш. Ние можем ли да си тръгваме? Защо? Да ни освободят? А ние сме задържани ли? Ние не сме задържани. Тогава що не може да си тръгнем? Вършат с справка. Старши, можем да тръгваме, че сме на работа? Да, доста от нас на работа. Няма такова, да. Да, ние си свършихме работа. Айде, момчета. Равносметката за теб и момчетата от днешния ден? По неофициална информация имаме данни, че на вечер минават между 300 и 800 човека. Ние хванахме 23-ма. Ние хванахме 23-ма, капка в морето. Това са нашите възможности. Толкова можахме да свършим. Отказваме ли се? Не се отказваме, разбира се. Продължаваме напред. Както каза и друг голям българин. Успех, момчета. Благодаря. Така
завърши денят на стража в Странджа, на границата между Турция и България, между Европа и Азия, между християнската цивилизация и исляма. Там, където скъпата и бавно строяща се ограда е врата в полето. Изводите оставяме на вас. Да живее България! Ден следващ вече не е в дебрите на планината, а на брега на морето, защото този разказ не би бил завършен без тази последна глава. Здравей, да ми се представиш. Здравей, казвам се Христо Атанасов и съм председател на Организация за закрила на българските граждани, позната като ОЗБГ. Тя е базирана в Бургас. За сега да. От кога съществувате? Ами, неформално като организация функционираме от края на 2014, а иначе от лятото на 2015 сме официално регистрирани в съда и в Министерството на правосъдието. Доколкото разбирам, това е организация с патриотична насоченост. Точно така. Защо се наложи да се създадете нова, вместо да се влеете в и без това многото? Лично на мен не ми е известно да има такава подобна на нас, с такава насоченост и с такава активност и дейност. Каква активност и дейност? Безкорисна и необвързана с нито политически сили, нито други парични потоци. Предполагам, сте предимно момчета? Предимно, да. Млади. Работещи. Кой ви финансира? Кой дава парите? Изцяло се самофинансираме от членски внос, както и други хора, които ни помагат. Колко от тези момчета работят само това, да бъдат в ОЗБГ? Като работят само в това, не знам какво разбира. Смисъл, всеки се работи нещо друго и ОЗБГ е част от живота му, но не е нещо, с което го работи и си изкарва хляба с него. Тоест не е професия? Не. Да си патриот, това е призвание. Можем ли да кажем, че изземате до някаква степен функциите на държавата? Не, опитваме се да й помагаме с каквото можем като граждани, но не сме квалифицирани, за да се определим като държавен орган или нещо подобно. Снощи, след като чакахме около час и половина да дойде представител на държавата, за да му предадем това, което намерихме заедно с твоите момчета, първото нещо, което те направиха, бяха да съберат нашите документи. Дори след няколко наши настоявания, така много тривисти настоявания, все пак да проверят, ако изобщо те имат документи, да направят някакъв вид проверка на тия хора, това не се случи. Как го коментираш ти? Не искам да давам някакви много тежки коментари, понеже нито съм бил на място, нито съм квалифициран да го правя, но смятам от чутото от теб и от други хора за случват се ситуация, че с присъствието си и с действията си, може би сме попречили за действията на някой друг. В смисъл, не е редно. Всички ние сме български граждани. В случая сте се разхождали в гората, което не е незаконно, а държавен орган да поиска вашите документи и обяснение защо сте там и какво правите, е малко нелепо. Ето и епилогът. Той дойде логично, макар и за нас неочаквано. Дни след излъчването на част от нашата разходка след природата, в сутрешния блок на Нова телевизия, премиерът Бойко Борисов звъни на част от момчетата. Силен знак. Не сме сигурни дали това означава, че държава има. Едно е сигурно. Има телевизия. А когато Странджа не може да дойде в телевизията, хубаво е телевизията да се разходи до Странджа. Отблизо нещата са истински.